Здравейте отново, приятели! В днешното видео ще играем Roblox на компютъра. Хайде бе! Хайде бе! Така, опа! Извинявам се. Просто влизаме тук и пишем моята любима игра Brookhaven. Брат, не знам защо ми е толкова любима. Просто тя е много хубава игричка. Така, зареждани хора. Коя? Зареждани. Тя буквално зареди, бе, ора. Чакайте малко, че този телевизор. Ще го счупа този телевизор. Ох! Ще го счупа този телевизор. Чакайте малко, не зареди тук човека. Ох, мани тия коментари, бе. Зареди ли човека? Добре. Правихме се. Сега първо трябва да се облечем, да си направим аутфита. Чакай да виждате хубаво. Добре, брат. Така поне мисля, че виждате по-добре. Така, ние ще бъдем полицай, шериф ще се направим. Ще се облечем като шериф, бе, брат. Шериф. Брат, се не мога го нагода това. Така, така го нагождам и... Опа. Така, шериф, хора. Сега ще си вземем някаква коса. Първо набързо да дойдем тук да се направим бял. Хоп. Коса. Мъжка. Не искам женска, искам мъжка коса. Дай ми някаква руса коса. Искам руса коса, казах. Тук са русите коси. Ето тази ще си вземем, хора. Чакай да си вземем по-различна усмивка. Това, брат, нека си намиха. Ето това. И тук ще си направим някакъв дизайн просто. За фон, човек. Нека да видим какво мога да се сложа. Мога да си сложа... Добре, значи няма само тук. Така, хора, да видим някакво ланче. Нещо, какво да си сложа, брат? Ето това мога да си сложа. Не. Той е с Robux. What? Това няма да го ставам, човек. Пишете долу в коментар дали искате да бъде криминал. Чакай, само искам да ви покажа нещо. Понеже, когато ето тук и ето тук, то следват всякакви работи. Аз сега, понеже съм шериф и избирам шериф. Горе на главата ми пише шериф. Примерно, пишете долу в коментар дали искате в някой епизод да бъда криминал. Тук можем да ограбваме банки, да ограбваме къщи. Понеже аз сега съм от компютър и отдолу мога да нося по 10 неща. Но по принципно можеш по 3 от телефон. Така, едно пистолетче ми трябва. Едно пистолет, боже, какво говоря аз. Едни пистолет, едно такова. После в полицейското си вземем белезниците. Едни пари ще ми трябва да си взема там. Конус. И сега ще си взема една полицейска шерифска кола. Така.
кола ли да си вземем или джип? Мисля да си вземем една кола и сега да не е полицейска, ами да ги направим шериф. Ето. Това е полицейската кола на шериф. Има и джип, но аз им взех кола. Ето тук е полицейското. Уй, това че аз гледам телефона, камерата и нищо не виждам. Тук си има специален паркинг, обаче аз повечето пъти си паркирам пред полицейското, но айде. После трябва да си купим къща. Първо да дойда тук. Ох. Така. Идваме. Вземе си бележник да правим годи. Вземе си белезниците. И отиваме да си купим къща. Защото нямам къща. Нека да пуснем сирените. О, да. Не, какво става. Добре, да ги спрем, брат. Фаровете, че съм полицай, трябва да ги пусна. Ох. Ще не си купим ето тук една къщичка. Тук не са си купим. Къща номер 22. Принципно има различни къщи, обаче има и полицейски. Те не са баш полицейски. Те са като шлат, човек. Шлат, тук моят беше и шлат. Обаче аз ще си взема някаква нормална къща, брат. Чак толкова да прекалявам. Не съм чак такъв, брат. Аз съм един шериф. Добре, вземем си тази къща. Чакай да ги заключим. Айде бе. Ето, зареди ми. Заключваме къщата. Качваме се в колата. И отваряме гаража. Ето тук отгоре. Ето тук. Има една портичка и аз ги натискам и отварям гаража. Опс. Опс, чакай малко да го правим. Ето как да затваряме. Така, чакай тук отгоре да ми излизат за къщата. Не съм угасил фаровете. Нека да разгледаме къщата. Тук имам каминка, която знам, че в тази каминка има тайно място. Хоп, айде бе. Хоп, се скрих. Така, тук има някаква стая за ватажно легалце. Тук вратата, тук ни е холът. Трябва да си пуснем телевизора. И да седнем малко тук. Гледайте за какво стана въпрос. Може сменя екраните, обаче аз го гаса. Тук имам подове, столове, там готвя. Окей, нека да има втори етаж. Тук имам баня. Да, окей. Тук имам легло някакво. Тук имам компютър. Ето го компютъра. Имам легло, диванче. И тук е дрешника и в дрешника си имаме сейф. Който този сейф може да го отваряме. Така, хора, аз мисля вече да тръгвам на работа. Ох, заболяха мъжите с тези слушалки. Айде бе. Инспектор Капоне на смяна. Инспектор Филипов на смяна, така да го кажем. Хуя, да я затворим гаража. Някой друг епизод ще бъде криминал. Нека да минем тук. Да идем на работа. Трябва да паркираме колата. Хоп, ох, чакай бе, брат. Първо искам хора
понеже преди тази игра беше много тъпа, обаче са добавили много детайли. Примерно сега с пистолетчето. И не, брат, окей. И ето тук, където е мишката, мога да си сложа детайли. Примерно мога да си сложа отгоре, ето, такова да е по-дълго, фенерче мога да си сложа. Точно така ще го направим. Добре, дойде някакъв колега, той не е баш колега. Майко, това дядо Коледа ли е, брат? Погледнете каква бреда има. Искам само да го погледнете каква бреда има. Добре, брат, не ме интересува. Добре, елай да разгледаме камерите. Тук разглежда човек по принцип, но аз когато съм шериф и се разглеждам и аз. Така, в банката, тайното място, тук банката. Тая банка тук, това не го гледа, тя не може да се отваря. Има една бомба, дето разбиваш. Тук магазините. Тук мога да работиш в магазините, всичко мога да работиш тук, бе, човек. Тук морето, магазина. И този магазин мога да грабиш. Тук като една бомба. Нека видим тук началото. То къде кара, бе? Охо, вижте какво намерихме. Вижте какво става. Вижте какво става. Горе ръцете. Айде, слизай от колата. Слизай. Виж го ти къде кара. Слизай от колата. Айде. Чакайте, хора. Слагаме кола си. Хоп, хоп. Избега, деба. Хора, провалих се. Окей, бе, брат. Колко избегва. Добре, брат, аз не мога да бъда шериф. Аз сигнал да бъда криминал тук. Кой ми премести колата? Дай ги заключи, да не мога да ги пипа никой. Та се качила в колата ли ми, бе? Излизай от тука, бе! Излизай от колата ми, бе! Знам, че си ми колега, ма! Колега! Ай, бе, се качвай, бе! Качвай се да разглеждаме града. Колега! Чай му пибипна на този, бе! Чакайте малко, хора, да включа колонките. Следващата клавиатура малко почва да забива. Чака да е силен. Ето. Не, сега му пибипна на този колега. Айде, бе, колега, къде купуваш тия коли, бе? Чай, че много силно, бе. Отде, бе, този колега. Брат, тази кола е много бавна. Не ги направим бързо. Ще ги направим 5-5. Аз колко направих, бе. Така. Аз мисля, хора, вече смяната ми да свършва и да си отивам вкъщи. Всеки иска да си ходи вкъщи, ама никой не иска да работи вече и ще има няма начин. Така, хора, ето ми къща, чакай се отворим гаража. Къща номер 22. Хоп. Затваряме къщата. Днеска бях първа сега, да мисля, че брат. Не знам. Нека да излеем малко навънка да видим какво става тук. Така, хора,
понеже аз съм полицай и ако си взема тази кутия и като направим ето така, и тук има най-различни скришни работи. Аз понеже като полицай ще си сложа ето така лазери и който ме влезе в къщата, той ми показва. Защото знам, че тук има много криминали. Да, сложим тук един лазер. Ето, сега ми изписа, че той минава през лазера. Тук в гаража да сложим един лазер. Тук един... Не бе! Кой ми звъни на звънеца, бе? Та мърша да не си мисли, че може да се скри от мен, бе. Тук не е добра идея да си бях взел къщата, брат. Сега колко ще има да ме ограбват. Добре, брат. Значи, чакай да си телепортирам патрулката и да тръгвам на работа. Пускаме фаровете. Няма, не ме ограбва кой чете. Ох, кой паркирал така тук? Някой полицай ли ме баба? Той полицай. Добре, аз си паркирам ето тук, ма взима. Трябва да гаса фаровете, се да брат да гаса фаровете, хора. Ох! Какво е? Какво са тия, бе? Деба! Абе! Ще се стреляме ли, бе? Ще играем стрелянка ли, бе? Стрелянка ли ще играем, да? Стрелянка ли ще играем? Ще играем стрелянка ли, бе, момче? Аре, ела ми тогава да играем стрелянка. Ела ми, бе. Ела ми да играем стрелянка, бе. Уй, хора, вижте каматика се качи в моята кола. То да не си мисля, че може да ми взима колата, бе. Ей, копале. Хора, каква матка си взима в колата? Ого, хора, взим ги за мен тази маска. Не ме интересува, брат. Тия интересува маската, която взех. Ого, хора, днеска ми е ден, бе. Те дали не знаят къде живея, какво ме следят. Тази маска ще ги кръсна Магдалена. Магдалено, айде да си тръгваме вкъщи, Магдалено. Тя май е вид, бе, хора. Тя май звъни на приятелите си. Да идват да ги спасяват. Но тя седи при мен, та. Добре, ще направим така и ще искаме да ги дигнем. Хора! Тя ми беше приела! Стигате, човек! Чакай да напишем. Hello. Какво да вижда приятелите си? Нямам дота... Ай, стига, бе, човек! Бах си! Айде, отивай си, айде! Той да ги спасява, обаче аз затварям! Ха-ха-ха! Мъжете тук ли е? Няма да избегаш. Няма. Няма те. Ай, стига, бе, човек. Брат, ходи където искаш. Се няма да избягаш. Виж ги тия на вратата, бе. Идват да ги спасяват, бе.
Обаче аз съм нахален и надо затварям щорите, за да може прозорците да ни гледат. Брат, той колкото да е полицай, той си няма може да ме в моята къща. Она къде отиде? Она къде отиде, бе, брат? О, брат, отключвам. Знаеш какво? Да бяга тази, бе. Не без това не ми трябва, бе. Аз съм шериф, брат, за какво ми е това? Аз иска да дойде при мен, тя... И като не иска да изчезва. Тя е излезна от играта, бе, брат. Чак от играта излезна, значи толкова съм много. Че момичето излезна от играта. Ами аз какво да направя, брат? Майнах си къщата, си мислих, че в къщата ми да бега. Ама тя е излезна, така че... Я купих и нова къща, хора. Нека да скачим. Да си пуснем фаровете. What? Някой се купил VIP къщата. А дискотеката е отворила. Преди дискотеката е отворила, аз съм полицай, трябва да паркирам тук и да наблюдавам какво се случва в дискотеката. Трябва да наблюдаваме. Так, това е, бе, брат, ако седи пред мене. Окей, какво? Hello, дай да напишем. Hello. Ролър се казва тази. Да видим, ако ги вдигна. О, прие хора. Аз понеже съм един гаден шериф, ще ги вкарам в затвора. Айде, момиче, отивай в затвора. Чакай малко. Айде, в затвора. Ха-ха-ха-ха-ха. Майтапа съм, излизане. Знаеш ли колко ми е за тебе, ма? Добре, къде ти искаш, ма? Ти си грозна, ма. Не ми трябваш. Мат, какъв е този хеликоптер, бе? Хора, тук има големи випове, бе. Бра, те са ме заключили, да можеш да го карам този хеликоптер. Бра, дай стига, бе. Кажи ми, че това е нейния. Ако ми кажа, че това е нейния хеликоптер... Не е нейния, брат. Ако е нейния, аз се качах при нея. Това каква е, бе? Свирна китара. Hello. Брат, да съм полицай, какво се занимавам с тия, бе? 5 часа сутринта и аз ще съм на работа. И така, хора, това беше от мен. Надявам се ви хареса клипа. Ако така, знаете какво направите? Давате палец нагоре и се абонирате. Като натиснете камбанката. Ама да ги пръсите направо, човек. Ай, чао!